Да се обърнем към теб с благодарност, с молитва за прошка на греховете и да чуваме и да внимаваме в Твоите слова, да разбираме Твоите заповеди, да вършим Твоята свята воля и да молим Господи, не ни разсейвай, не ни давай други духове, които да ни ръководят. Единствено желаем Твоя свят дух да бъде при нас, сред нас и върху нас и да възприемаме всичко, което Той ни преподава, да живеем и не само в тия часове, а и по-нататък да живеем така, като да сме добри Твои ученици Божи. Молим Те за благословение и отваряне и на духовните, но и на телесните ни уста, да внимаваме и да Те прославяме, възхваляваме и възпяваме от дълбочините на сърцата си, Господи. Благодарим Ти за всичко. Молим Те, благослови това събрание и следващите минути да бъдат в Твоята чудна благодат изкарна. Амин. Добре, айде 14-та изпяваме и ако се сетим тая ще е... Да, добре. 35. Да. Боже, о Твои врата, на Сион так разотам, пред Тебе, който бе, си и ще си.
Свят, свят, свят си ти, ако и да мрак те скрива, защото ние не виждаме славата Твоя, само Ти си свят, друг никой не бива, в власт съвършен, любов и чистота. Свят, свят, свят си, Господи, Боже всемогъщи, Тебе хвалят всички Твои създания. Свят, свят, свят си Ти, милостиви и мощни, Бог в три лица, Пресвята Троица. Мога да опитам. Свят, свят, свят и Господи, Боже всемогъщи, сутрина ще пенате хваления. Свят, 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 ти, милостиви, мощни, Бог три лица, Пресвята Троица. Свят, свят, свят си Господи, Те Yeah.
величава грешника, открива в словото Спасителя, създава вяра в Господа. Но аз знам, кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм обръчил до последни славен ден. Не знам дали злини и добрини са скрити в бъдещето ми, дали пътрудени ли златни дни ще имам до се той яви. Но знам, кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм му връчил до последни славен ден. Не знам, кога ще срещна аз Христа, но ощали мяса на деня, дали преди да дойде ще умра и още ме грабнеш по плака. Но знам, в кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен. Свята съм желая. Да, 2, 2, 9. Свята съм желая. Yeah.
малко започна. Когато дойдоха фарисеите, учениците на фарисеите и Йоановите ученици казаха ми, че ние много постим, а твоите ученици, защо ме постят? Той му говори, не може, докато младоженеца е между тях да постят, но ще им се отнеме младоженеца, тогава ще постят. И също казва, а когато постите, не бъдете намръщени и не се показвайте, че постите пред човеци, истина ви казвам, такива получават награда. А когато постите, не казва ако постите, значи поста за християните е задължителен. Но, както всеки човек, както намери за добре, сега ние ще прочетем поста първо в Исаия. Какъв трябва да бъде? Викай високо, не се въздържай. Дигни гласа си като тръба и посочи на народа ми беззаконията му и на дома Яково в греховете му. Те всеки ден ме търсят и искат да знаят моите пътища като народ, който уж постъпва праведно и не оставя законите на своя Бог. Те искат от мене праведен съд, желаят да се приближат към Бога. Защо ние постим, а ти не видиш? Смиряваме и душите си, а ти не знаеш. Ето в деня, когато постите, вие изпълнявате своята воля и от другите изисквате тежки трудове. Ето вие постите за караници и разпри и за да биете с дръзка ръка другите. Вие не постите в това времето и че гласът ви да бъде чут във висенето. Такъв ли е постът, който съм аз избрал, денът в който човек изгорява душата си? Когато навежда глава като тръст и под себе си постила вретище и пепел, това ли ще наречете пост в ден Господов годен? Ето постът, който избрах. Разкъсай оковите на неправдата, развържи връзките на ерема, огнетените пусти на свобода и всеки ерем разкъсай. Разделяй хляба си с гладни. И скитниците сирома си заведи от дома си. Видиш ли гол, обличи го и от един от кръвния си не се кри. Тогава твоята светлина ще се яви като зора и твоето изцеление скоро ще процъфти. И твоята правда ще тръгне пред тебе и слава Господна ще те придружава. Тогава ти ще позовеш и Господ ще чуе, ще извикаш и той ще каже, ето ме, когато отстраниш и сред себе си ярема престанеш да вдигаш пръст и да говориш оскърбително. И отдадеш на гладния душата си и нахраниш душата на страдалеца. Тогава твоята светлина ще изгрее в тъмнината и мракът ти ще бъде като пламне. И Господ ще ти бъде винаги вода. И във време на суша ще насища душата ти. И ще го и костите ти, и ти ще бъдеш като напоена с вода градина и като извор, чието води никога не пресекват. Тогава твоите потомци ще застроят вековни пустини. Ти ще възстановяваш основите на много поколения и ще те наречат възстановител на развалини. Възобновител на пътищата за населението. Амин. Амин. И още едно място. Третата година от царуването на юдейския цар Йоакима дигна се вавилонския цар на Худоносор против Йерусалим и го обсади. И предаде Господ в ръката му юдейския цар Йоаким и част от съдовете на дома Божий. И той ги изпрати в дома Сенаар, в земя Сенаар, в дома на своя Бог и внесе тия съдове в съкровищница на своя Бог. И каза царът на Асфеназа, началника на скопците му, да доведе от синовете Израиля от царски и княжески род момци, които нямат никакъв телесен недостатък, хубавци на глед и способни на всякаква наука, разбиращи науки и разумни и сръчни
да служат в царските палати и да ги научи на халдейските книги език. И отреди им царът всеки ден на храна от царската трапеза и вино, което сам пиеше и заповяда да ги възпитават при 3 години след изтичането, на които те трябва да застанат пред царя. Между тях бяха от юдините синове Даниил, Анания, Мисаил и Азария. Тогава началника на скотците ги преименува Даниила, нарече Балтасар, Анания Седрах, Мисаила Месах и Азария Авденаго. Даниил тури на сърце да не се осквернява от ястията на царската трапеза и от виното, що пиеше цар, и за това измоли от началника на скопците да го не принуждава да се осквернява. Бог даде на Даниила милост и благосклонност у началника на скопците и началникът на скопците каза на Даниил: боя се от господара си царя, който сам ви отпредели храна и питие, ако той види лицата ви по-мършави, отколкото омълците ваши връстници, вие ще турите главата ми в опасност пред царя. Тогава Даниил рече на Абенцара, когато началникът на скопците бе поставил при Даниила, Анания ми се поставил при началника на скопците бе поставил при Даниила, Анания, Мисаила и Азария. Направи опит над рабите си. Нека 10 дни ни дават овощи за храна и вода за питие. И после нека се явят пред тебе нашите лица и лицата на ония момци, които се хранят от царската храна. И след това постъпай с рабите си според както видиш. Той ги послуша и това и направи. В това и направи опит с тях 10 дни. Подир 10 дена лицата им се показаха по-хубави и по тяло бяха по-пълни от всички ония момци, които се хранеха от царските ястия. Тогава Амалсар взимаше тяхното ястие и виното за пиене и даваше им овощи. И дарува Бог на 4-мата тия момци знание, разбиране, всяка книга и мъдрост, а на Даниила дарува опит още да разбира и всякакво видение и сънища. След свърчека на дните, когато царът бе заповядал да ги представя, началникът на скопците ги представи на Набухадоносора. Царът говори с тях и от всички момци не се намери нито един като Даниила, Анания, Мисаила и Азария. И почнаха те да служат пред царя. И във всичко, за което се искаше мъдрост и разбиране, за каквото и да ги питаше, царят намираше ги десеторно по-високо от всички тайновеци и влъхви, каквито имаше в цялото му царство. И остана там Даниил до първата година на цар Кира. Така, може да учените. По-натарва следващата трета глава ще разказва за това как е трима момци. Мидрах, Седрах и Евденаго. Ние спазиха царската заповед да се поклонят на златия и Мидрах. Да може се и знаете какво се случи. Те не се поколиха на царската заповед и казаха, че на Господа своя Бог само ще се поклонят. А на тия идоли не могат да се кланят. Царът нареди да ги пърнат на погребната пещ, оттам на погребната пещ, те, които ги хвърлиха, изгоряха и умраха.
А те останаха живи и когато погледна царя, вида, че един ангел се разхожда вътре между тях и царя каза, че той прилича на Божия син. Ако сте чели четвъртия човек в Ордена беше от братя Виланов, може да, ако не те я чели, намерете я, прочетете и те изпобождани. Четвъртия мъж, нали, поред него, това беше Исус. Но тук автора казва, че ангел Господен влезна и те останаха и дрехите, дори косвите на главите им беха опазени. Какво направиха тия мълци? Отказаха се да ядат изразните ястия. Аз имам такъв опит с мене, който ви звучи малко самохвално, нали, но бех командирован в Египет и беше някакъв празник. Може би е било 1 май, защото това беше май, юли вече. А 1 май дадоха голям банкет в търговското представителство. И аз бях поканен на този банкет, седнах на банкета и започнахме, нали, преди да почнем да ядем, един от търговците стана и започна да прославя партията и правителството, нали, знаете как. Но между другото започна да се приспива и да се подиграва на християните, явно те са имали информация за вече на християни. И тогава аз си помислих, че съм казал, но само помислих. Господи, няма да вкуса от тая трапеза. Няма да вкуса един залък от тая трапеза. И си застанах така тола, те почнаха да ядат. И дойде един от арабите с една табла, една голема табла, и всичко, което беше пред мене, го взема, говоря ми Божия храм, взема го от мене и го отнесе. Все едно Бог му каза. Да. И сега, арабите са такива, арабите са иначе. Арабите са, не знам какви са. Каза ли му Господ да вземе всичко, каквото е пред мен? И, нали, мисля, че само бех вземал един пъстък и го остави. Пъстък да си капна от пъстъка, но всичко остави. И какво се случи? Той продължа да гърби и да говори против Света Богородица. Нека чуят пастирите, евангелските пастири. Той търговски представител започна да говори против Света Богородица. И аз отвах от тая трапеза няма да влезе нищо в устата. И аз се обърнах към търговския представител и казвам, мога ли да напусна банкета? Разбира се, той е свободен. И напуснах банкета, отидах си в канцеларията, банкета свърши, мина доста време и по едно време той, дето говореше против Света Богородица, дойде там тропа на вратата, от какво е целият потен и в прах, абе тия араби са ненормални, бе. Какво ми е ненормално на араби? Абе свират на кръстовищата и се блъскат и се трепат, който мине, пръв това е, не се спазват правилно. И един вика, за да не го удара, аз пипнах да не го удара и като се треснах, вика в една върба, вика, и колата ми стана, добре, че не пострада. Моля ти се, ела да ми изтекеш. Вземи колата на посланика, аз питах посланика, вземи мерцедеса на посланика, да дойде да ми изтекеш. И аз застанах там на стълбите беше. И казва, Господи, на този богохулник ще хода сега да му тегла колата. И се чудех какво да правя. И дойде в мене и иди. И аз отидах, закачихме го, изтегнахме го. И мина, нали, тая вечер, той отиде. На сутринта пак идва.
не знам как ми битиш там. Колега ли? Колега! Абе, имаш ли некој мъже? Викам, какво мъже? Абе, с нощи, нали знаеш какво стана, вика. Аз имах една много важна среща следове. И вика, понеже бех целия в прах и кал, отидах бързо, избанах се, преоблекох се и тръгнах за това и блъснах вратата, вика и ключовете се отвътре и се отбал до щетка на, на прага. На прага на вратата. Викам и за там не си. И за прага на вратата не си. Дай ми нова жена да си спусна. Добре, че съм оставил прозорецът отворен. Да си спусна от горния етаж, да влезе, да не се разбие вратата. Защото вратите там не са като нашите оталаши. Дебели, дъбови врати. Вика, не може да се разбие там. Вика, не мога да ти помогна. Ние не имаме такива колопени въжета. Ние телени въжета, дърпаме електрокарите с телени въжета. Не имаме. Ако искаш телени въжета, ще ти дава. Колопено нема. И какво да правя? Вика, отиви там при строгарите, там от земен метод, те може да имат. Те дигат такива, нали, по-малки тежести да си слагат от друга. Отиде той и така се изпусна, спуснал се през това да влезе вътре, за да си вземе ключовите и да се оправи. Мисълта ми беше на тия трапези, на които участваме ние, и се хули името на Божията майка, и ние седиме там. В евангелски църкви се говори против майката ни. Ставаме съучастници. Ставаме съучастници. Каза ли пастира? Трябва ли родила още 4 сирова и 5 дъщери? Става и напуска. Става и напуска. Не знам дали същото е казал брат Зарев на времето. Не знам дали е това или нещо друго. Обаче първ стана и Иван от Герма. Стана и аз след него. И напуснахме църквата. И по нас половината църква се и ни. И на другото събрание ми извикаха да ме там превъзпитават канцелярията. А веха ти защо напусна миналата ми? Защото говориш глупости, затова напусти. Говориш неверни работи. Ако аз седа там, на тая трапеза при тебе, аз ставам твой съучастник. Аз ставам твой съучастник. И когато сега чувате, тия пастири се подиграват, Дева Мария казва, тя е родила, тя така е била, тя каква е била и сините, вие сте съучастник. Казвам и ставайте и ще търпиш. И накрая на службата може да дойдеш да ми кажеш, че съм грешил. Викам, няма да търпа. Почваш и да говориш лъжи от дявола, става ми излиза. Не ме интересува. Не ме интересува. Защо ви казвам това? Припомня ми поста, който говори Исаия. Не е въпроса само да... Нали? Това е поста, който православната църква започва сега. Нали? Рождествен или колет, както народът ми нарича пост. Да не се яде нищо блажно, нищо, което е от животински происход. Некои се престарават, да не са орехи, защото има мазнина, да не се яде пъстът и вътре има мазнина, да не са мед, защото пчелите били животни и така. Това са крайки. Но, ако некой реши да пости и пости, може да бъде абсолютно сигурен, че той пост православие е угоден на Бога, както на Азария, Седрак, Идрак и Арденаго. Постът и беше угоден, така и този пост е угоден. Този пост е угоден. Не, ние този пост не го признаваме. Ами ако искате го признаваме, това си е ваш проблем. Това си е ваш проблем. Но опитайте и ще видите. И ще видите, че Бог благоволява в това въздържание, в този пост. Но този пост трябва да бъде да придружава придружен със, да нахраним гладни, да побуваме после, да посетиме болни. И тогава
Той пост ще бъде угоден на Бога. И тогава ти ще призовеш и Господ ще каже, ето, аз съм имал само един такъв случай, но съм не запомнил. Една сутрин се събуждам и казвам, Господи, и чувам, ето, ето ме, тук съм. Другия случай е, проговори в сърцето. Ако мене голиха, и теб ще го. Ако мене оплюха, и теб ще го. Ако мене убиха, и теб ще убия. Това е. Това е Христос. Не се притеснявайте, брата, всичко е платено, ядете, пиете, Исус е платил всичко и не се притеснявайте. Не е верно. Това е фалшиво учение. Пред много скърби ще влезете в небето. Блаженни плачещите, блаженни нищите думи, блаженни гонените заради Божието царство. Гонените. Ама не те, Исуса го гонени, апостолите са гонени, а нас да не ни гонени. Блаженни гонените. Сега между другото ви казвам една информация. Бог праща тия информации. 1968 година, се е състоял събор във Враца на всички старейшини от Българска Божия църква. И на този събор е взето решение. Чуйте го. Припомнете му на брат Павел. Е взето решение да се отмени повторното кръщаване и да се признае кръщаването на малки деца. Първото кръщаване да се признае. Взето е решение на този събор. И когато отивам, може би е било 69-та година, в Божия църква, брат Борис ме пита, брат Петър кръстен ли си? Таван два пъти. Един път в православната църква, един път в 50-та. Е да, ама там 50-та да ни кръщават в... Купел. Как се казва? Купел. Купел. Не купел, а православната е в... Купел беше. Бала некоя там. Купел беше. Ние тия кръщенета не ги признаваме. Викам, работа е това, че брат Русинов ме заведе мен и брат Драхко, още и брат в Бояна. Една река, един вир, течаща вода и потопи до долу, както вие. Ама ние тия кръщенета не ги признаваме. Кои кръщенета признават? Кои кръщенета? И така, тия кръщенета са въведени с заповед от 1957 година. Решение на Централния комитет на партията. Се забранява кръщаването на деца. Запомнете го това. Има записано 57 година. 28-я колесе е лъжа декември. А 68-ма, 11 години след това, Държавна сигурност разрешава повторното кръщаване. Разрешава и настоява хората повторно да се кръщават. Разбирате ли какво става? Разбирате ли, че забраната на кръщаването на деца е от Държавна сигурност, и кръщаването, второто е също от Държавна сигурност. И от кого е? От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. И затова трябва да внимаваме какво правим и къде отиваме, но ето тия знания Господ ти ги дава. Аз съм, те да знам, идват си такива знания при мен, за да знам какво е станало през тия години. И така, тия, които постят с обощи и плодове и зеленчуци. За кого постят? За Господа постят. Ние не признаваме. Кои сте вие да не признавате? Кои сте вие да не признавате? Кои сте, какви сте да не признавате? Тие, които има още един пост, естировия пост, те знаят историята, три дни и три нощи, ни хлеб, ни вода, ни дане, ни нощте. Това е естиров пост. Или в православната църква го наричат три мери пост. Три мери пост. За съжаление трябва да се внимава, защото братовчет на майка ми
е тренирал на времето 3 дена, ни хлеб, ни вода, 3 дена. И след това се е навечерал третия ден с печен боб, който е бил недоузрял. И сутринта си го намерили умрал. Така че от това тренирали, ме са ме предупреждавали моите родини, внимавай с поста да не се случи като еди кой си. Но, ако некой е решил на пости, ние знаем какво казва пък Моисей. Моисей казва, че 40 дни и 40 нощи не е ял и не е пил. Нито е ял храна, нито е пил вода. И там е припаднал на планината, която взима тези скрижарите с закона. Но медицината казва, че не може да се живее без вода. И ние знаем, не знам, някой помни ли го Данчо, на Ники майка му се познаваха даже у техните събели. Данчо работеше в БАН, някакъв научен сътрудник беше. Казва, аз ще докажа вика на медицината, че ще поста 20 дни без хлеб и без вода. Без вода. И Данчо на 12-тия ден, за съжаление, почина. Отиде си. Така че тия пости, за които някои се изсвърлят, ще поста 40 дни, ще поста 20 дни. Ако имаш ръководство, пости, ако нямаш, едей. Но, за тия пости, какво да кажем? Както казват народа, леки пости. Пожелавам на всички ония, които ще постят, леки пости. Преди това обаче трябва да си поискаме прошка един от други. Прощавайте, когато съм наскърбил, обидил, защото в многото говорене е грехът да избежи, нека сигурно съм го настъпил и съдно обидил. Прощавайте. Аз прощавам на всички, които са ме ругали, полили, оплювали, начинявали лъжи против мене. Бог да им пълти, аз от сърца им прощавам. Прощавам и на уния, които ме кълнат, които се молят и на това, който е завил, че се моли, аз Господ да си ми е прибира, Бог да го помилва, защото се мърка на Господ в работата, това не е негова работа, когато ме прибере Господ тогава. Но му прощавам и на него и на всички останали. Така ви пожелавам леки пости. Леки пости, да постиме и имайте предвид, че в поста има голяма сила. Когато е даден от Бога, тогава харчиш. Нали, аз и губа наградата за този пост, но аз съм постил 7 дни без хлеб и без вода. Но ми беше казано, заставай в пост без хлеб и без вода. Ходил съм на работа, тичал съм, работил съм, хамалска работа и харчех. От някаква енергия идваше в мен. И тя познава и Христо, и Власе, покойник. Като ходех там на църква на Бачка и той каза, седа до мен, ти си в пост. Защо? Ами тялото ти отделя ацетон. Тялото ти отделя ацетон. Но летех в пост. А защо е било? А то е било тогава, когато ме отгониха и пастирите ми пишеха доноси, държавна сигурност. Викаха ме там и Господ ме защити и опази. А тия, които беха застанали, включително и майор Николов, който ми заплаща за 7 години затвор, след няколко години отиде в затвора. 5 години го осъдиха на дейност против държавата. Това са факти. И когато сме в отеснение, когато ни подгонят, може да създаваме, да застанем в пост и молитва. Така говори апостол Павел. Дали, да не ги цитирам тия места, там да ги извадим. Дали, в глад, в пост, в бдения, дали, всичко това сме прекарали в гонение и така нататък. Това е живота на християни. А не само песни и танци на народите.
нали, песни и танци на народите, нямам нищо против, нали, трябва и да пеем, трябва да хвалим Бога. Тук има една глава от тези младежите, които след като тя е цялата глава, но ангел Господен слезе в пеща заедно с Азария и ония, които бяха с него. И свърли огненния пламък из пеща и направи тъй, че сред пеща се яви, като че шумли влажен вятър и огънят, никак не се допираше до тях и не ги повреди, нито ги смути. Тогава тия трима, сякаш с едни уста, взеха да пеят в пеща, да благославят и прославят Бога. Благословен си ти, Господи, Боже, на отците ни, хвален и прославен во веки и благословено е името на Твоята слава, име свято, похвално и прославено во веки. Благословен си ти в храма на святата Твоя слава, похвален си и прославен во веки. И това е цяла глава с благославянето на Господа. Благословен. Това е трета глава. Това е трета глава, да. Да не е трета глава. Благословете Господа, праведни и смирени по сърце, пейте и го прославяйте во веки. Благословете Господа, Анания, Азария, Мисаиле, пейте и го прославяйте во веки, защото Той ни извлече из ада и ни спаси от ръката на смъртта, избави ни и сред пеща на горящия пламък, избави ни и сред огъня. Славете Господа, защото Той е благ, защото милостта Му е во веки. Благословете Бога на боговете, всички, които почитате Господа, пейте и славете, защото милостта Му е во век. Цар Новодоносор, като чу, че те пеят и де смаян, стана бързо и каза на велможите си: нали трима души вързани хвърлихме в огъня? Те отговориха на царя: наистина тъй, царю. На това той рече: ето, аз виждам четирима души, невързани да ходят сред огъня и нищо им няма. И видът на четвъртия е подобен на Сина Божий. Тогава Навходоносор се приближи до устата на разпалената с огън пещ и рече: Седрахе, Мисахе, Авденаго, Рави на Всевишния Бог, излезте и дойдете. Тогава Седрах, Мисах и Авденаго излязоха и сред огън. И като се събраха сатрапи, наместници, военачалници и съветници, царви, видяха, че върху телата на тия мъже огънят не е имал сила, дори космите на главите им не бяха опърлени и дрехите им не бяха изменени и дори миризма от изгорено нямаше от тях. Тогава Навуходоносор рече: благословен Бог Седрахов, Мисахов и Авденагов, който проводи своя ангел и избави рабите си, които са нему надяваха и не послушаха царската повеля и предадоха телата си на огън, за да не служат и да не се покланят на друг Бог, освен на своя Бог. И от мене се дава повеля, който от всеки народ, племе и език изговори хула против Бога Седрахов, Мисахов и Авденагов, да бъде насечен на късове и къщата му да се обърне на развалини, защото няма друг Бог, който да може така да избавя. Трябва да ви кажа, че допреди две или три години имаше такава заповед в Дания, който изговори хула против Бога, против Исус, против Дева Мария, три години затвор. Имаше такава заповед в Дания.
Мисля, че миналата година я отмениха. И сега в Дания може да ходят и да бечистят Бог. Защото и там явно е имало нещо в Дания, за да вземат това решение. И тогава цар Навходостор към всички народи, племена и езици, които живеят по цялата земя, мирът да ви се умножи, угодно ми е да ви обадя. Лизбите и чудесата, които Всевишния Бог извърши над мене, колко велики са лизбите му и колко мощни чудесата му. Царството му е царство вечно и владичеството му из рода в род. Амин. Амин. Това стана с тия младежи, които постеха по този начин. Ядеха само овощи и пиех вода. Така че не се връзвайте на тия хулители, които хулят православния Бог. Опитайте му и вижте, че има сила. Дори човек да каже само от едно нещо да се въздържа, нали също има сила. Има хора, които са решили пред Бога да не ядат месо. Други да бъдат както си бека тия, вегетарианци. Такъв беше брат Димитър Куличев. Той при целия си живот не е ял месо и доживя до колко беше? 96. На един ден бехме в Якоруда при този Йордан. Ние се молихме, Йордан беше болен от рак на белия дроб. Значи имаше снимка на белия му дроб, колкото чиния с такова образование грамадно на белия дроб. Дали аз се молих в дрехата, Куличев е помаза, пратиха я в болницата и за една нощ рака изведнъж намалява на малка, едно на малка чиника и след още няколко дни изчезва. И ние отидахме в Якоруда да го видим. И там в църквата да посетим, има Пловдивска църква. И отидахме го на гости, той е жив и здрав, беше жив и здрав, ходеше по гората, сечеше дърва, но трябва да говорим истината. Една мила сестричка от Баптистската църква, която ме познаваше много добре, завежда там няколко души яховисти в дома на брат Йордан и те започват да го убеждават да се откаже от това и церени, защото то било от дявол. Да се откаже и защото те знаели, че Димитър Куличев и Петър Велев са лъже учители. И затова да се отрече от това изцерени. Обаче Йордан ги попитал. Вие вярвате ли в Бога? Разбира се, вярвам. А в какъв Бог вярвате? В зъл или в добър? Вярваме в добър Бог. А дявола добър ли? А не, дявола е лош. А болестта лошо нещо ли или е добро нещо? Как че е добро нещо болестта? Болестта е лошо нещо. А здравето лошо нещо ли? А здравето е добро нещо. Е, аз не съм много голем познавач на писанията, но знам, че здравето е добро нещо и добрия Бог дава здраве. А болестта е лошо нещо и дявола праща болест. Не е така. Болестите се дават за усъвършенстване. Ти трябва да се откажеш. Вика, половин ден се опитваха тук да ме убедят тия. Беше ги довела една баптистка, активистка от Баптистката църква на Стогол. Но той човек не се съгласил. И тогава ни предложиха обяд. И пред него служиха кюфте, некако беше, некоя храна и кюфте. И той почна да яде от кюфтето и аз го бутнах в храната и сега е ти, нали си вегетарианец. Нали цял живот не едеш месо? Вика, верно е, обаче сега ще почна да ви питам. Защо не едеш месо? Нали си болен нещо? И да почна да го обяснявам. По-добре да изям едно кюфте, вика, па после пак съм си вегетарианец. Така че не трябва да бъдем фанатици, нали, че като бъдем вегетарианец.
Но този пост, православния, обикновено се ползва и за като диета. А пастирите, това свещеници казват, поста не е диета, а поста си е пост. Защото ти можеш да спазиш диетата и това да не е пост. Един свещеник казваше, има християни, които са бледи от пост, обаче са жълти от злоба. Е, такъв пост не може да се приема. Не може да се приема. Първо трябва да се очистиме от злобата, от омразата. Да се огледаме. Нема ли човек, който ни е мразил? И не може да го погласаме. И сме готови да го унищожиме. И след това постим. И викаме, Господи, ние постим, ама ти не видиш. Той вижда, той всичко вижда. И е добре, когато постиме, никой да не знае. Защото много често съм срещал някой брат, някоя сестра, слава на Бога, днеска съм с Божията милост, втори ден само на вода, в пост, викам изгоре. Какво изгоре? Постът. Защо? Защото се похвали. Ти се похвали пред мен и аз ще казвам, брат, слава на Бога, право на теб, ти си голем герой, изгоре ти пост. Почвай отново. Никой да не знае. Никой! Не пастир, не учител, не свещеник, никой да не знае, че пастир. И Бог, който вижда в тайно, ще ти въздаде на яма. Така да бъде пастир. И така на ония, които ще пастят, казват, леки пасти. Господ да ви помага да пастите и да изпълнявате Божиите. Има такъв бял пост, го наричат, но аз не намирам в Библията такъв бял пост. Това е облегчен пост за старите хора, за болните хора. По-добре е да не постят, отколко бял пост, нали? Може да ядат сирене, кашкавал и така нататък, но да не ядат месо. Такива са вегетарианци, разбира. И така, пожелавам ви да вкусите от силата на поста. Защото той род казва, Господ ни излиза от свет, че от пост и молитва ние виждаме, че имаме тук хора. Любомила, Кристина, Ели и други, които имат проблеми. Физични проблеми, това са на духовна основа. И тия духа ни излизат от свет, че от пост и молитва. Но има и друго нещо. Необходимо е и изповед. Един постът да се направи изповед, хората да си признаваме греховете, да се отречат от наследство на обремененост. Ние се молим за тия хора, но виждаме, когато хората си признават греха, веднага идва и царе. Веднага! Да ги казвам и свидетелство на Димчо баба. И Леля му, той е наричан Леля, защото е втората жена от тялото. По мирния договор се отказваме, едно от три от това се отрича. И стигаме до партия. Викам членот, елай си цен на партия. Цен ли се, брат? Цен съм. Отрича се от тапа. Отричам се! Отричам се от всичко! Само да спрат тия болки. В този момент Димчо е зад мен, зад гърба. Братете ли, стаята нещо си изпълни с някаква сила, нещо тази. И тя казва. И аз се усещам, влива се от към врата ми. Така ли? Не сме се молили. Никога молите. Ставай! Дай се ръка. Не ме пипай! Не ме пипай! Свила се на крава и така. И се свила. Ставай, бе, жена! Панаха я дърпнаха и стана. Айде, тръгвай сега. Тя се разклати малко. Тя дълго време не е... Не е ходил. И тръгна. Почва да обикаля стара. И да... Да вика. И царена съм, слава на Бога, жива съм, и царена съм. На гъла на вратата стои мъжа и Димчо му казва, дядо Степане, видя ли какво направи Бог с Лена Плага? Видя ли? Искаш ли за теб да се помоги? Вие знаете, моето становище е относно вашето верие, от вам, какво ли си мъжа.
Не може. Ето, вижда, че неговата жена, Господ я тига и царева. И Димчо го пита след 10 дена, какво прави Лия ти блага. Отиде на парти. Отиде на парти. Нека да има такава. Като абитуренти се уговорили, като работят, не знам, 60-70 години, на същия ресторант, където са си припразнували абитуренския бал, или там, не знам как бал, абсолвенция, какъв е, да се видят. И тя отиша там в парти. Когато човека се отрече от сърце, трябва искам да ви кажа нещо, това е себе си. Господ ми откри. В един мил брат, много симпатичен мил брат, 50-та на църква, че в неговия двор виждам слама и върху сламата, дали знаете на село Джубре, това са изпражненията на говедата, се слага върху слама. И се чудех какво ще е това нещо. И знаете ли какво се оказа? Оказа се, че дома му е пълен с литература, която е точно това. Слама. Сламата, знаете, нали, че е храна. Тая слама ядат грубите воловете, биволите, могат да ядат. Но за агънца, за козлета, за овци, за малачета, за теленца, това не е храна. Това не е храна. Само за тия грубите. А ако има отгоре и дюбре, и те не я ядат. То става на лично. И те не я ядат. На село минават едни овчари, такава голема трева там в Варбака е мокро, тревата много хубава. И аз питам овчарите, абе, овците защо минават през тревата и не я поглеждат? И той казва, защото е наторена много с изкуствен тор и овцата го хапне си и вижда, че не е заяден. Не е заяден. А да не говорим каква тор представлява пак книга, в която има хули против нашия Господ. И тия книги седат по библиотеките на братята и сестрите. И затова, като ви казвам, очистете домовете си, разберете ме, нали, и той миличкия, чакаме, ама тия книги, нали са ги писали за добро на хората, писали са ги, ама ето това е, дюбре. Дюбре в домовете ни. Книга, в която нищо не пише за Господ, казва Йоан Кръстител, е безбожна книга. Щом няма думата Бог в тази книга и не се говори с търхопочани за Бога, тя е безбожна книга. Колкото и да е добра. Може да е добра, нали там учениците от Шекспир, не знам кой, но и те говорят за Бога и те класиците говорят за Бога. Достоевски говори за Бога. И другите техните, руските, черночевски, тестерски и така нататък, те споменават за Бога. Но книга, в която пък се говори против Бога, това е мерзост и е оскърбление. Това е оскърбление против нашия Господ и затова моля ми се, отгледайте домовете си. И когато си тръгнахме вече оттам и той вика, какво да ги правят тия книги? Слаги ги в чувалите и Панчо даде един съвет, какво да се правят такива книги. Да се потопат във вода, да се разтиснат, за да не могат да се употребяват от други и тогава да си чуват. Това съветваме. Но очистете домовете си от богохулна литература. Защото има ли богохулна литература, там присъства друг дух. И той се противи, и той не дава. Сега, сестра Мария, арменката, ми даде една брошура на Пенчо Тодоров за чиповете и за 666. И за
коронавирус. Не се плашите от тия чипове, не се плашите от този коронавирус, а се плашете от греха. Амин. Искате ли да не ви докосва коронавирус? Бегите от греха. Бегите от греха. Грешите ли? Той ще има власт на това. Той има власт. И аз го зачетих 2-3 страници, защото тя бе пописан. Да и отговоря. Християните ги изповядваме и до всеки събрание казваме символа на вярата. И в този символ се казва вярвам в един Бог. Седържител. Отец Седържител. Творец на какво? Всичко видимо и невидимо. Той е творец на вируси, на бактерии. Всичко видимо и невидимо. Господ го е сътворил. Не американците са сътворили този вирус, сега да морат народа. Не ги вервайте тия роби. Не ги вервайте. Никакви вируси няма да ви докоснат. Няма да ви докоснат. Защо? Защото имам две видения или три опити. Когато натоварен човек и болен от коронавирус и в много тежко състояние, и аз само казвам, коронавирус, в името на Исус, напусни и той човек. Напускай! След един час той е здрав. И го изписват от си любов. Или го изписват от друга болка. Напусни! Как ще раз това вирус? Къде са вирусите? Нема ги! Нема ги! Но това, пазете се от греха. Изповядайте греха си и той ще бъде. Добре, това между другото нещо, който иска да пита или да каже нещо за поста, но не се плашете, аз съм го казал много път, целите ми дрехи да ги напишат 666 по ръцете, по главата, няма никаква стойност за мен. Никаква стойност. Но, ако аз си купа една тениска, на която пише 666, и аз взимам с цел, нали, че 666 антихриста ще ми помага, тогава аз ми се кладя. Така че не се плашете от това, че може да ви напишат на стената или на дрехата, но пак ви казвам, поне от вас, които носят тениски, кецове, дрехи, с череп и кости, това ми се казва, това казвам. Отварят телата си, домовете си за дух на смърт. Череп и кости е символа на масонската ложа на Буш, фамилията Буш. Знаете си. И стана, като идваха тук, Буш, стана много модерна. И деца, и старци, и мъже, тениски, череп и кости. Господ да ни дава мъдрост. Ако искате, питайте нещо за постите, някои хората, целият народ постеше, царя постеше, царската фамилия постеше, войниците постеше, офицери, всичко постеше. И народът е благословен. А сега подигравки с пости. Това пост не е такъв, он не е иначе. По време на пости, опери, театри, всичко е затворено. Пост, човек, народът се измирява и пост. И ние знаем какво стана с решението на Нееман да унищожи израелския народ. Да унищожи и Мардохей израелския народ. Какво казвате? Три дни, пост. Ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощте. А аз ще влезна при царя, пък ако загина, загина. Знаете, че без разрешение на царя не може да се отива при него. Не може да се влиза при него. Те отиде, наруши царството заповед, но намери милост пред царя. И вместо
да обесят Мардухей на бесилката, която Еман беше я приготвил за Мардухей. Там купците на царя го каза: ами ето тук има бесилка, готова за Еман. Да обесиха на Еман. На същата. Защо? Защо така пише в Библия? Който купае яма, сам ще падне в нея. И тук може от този случай да добавим. Който прави бесилка, сам ще увисне на нея. Който подготвя затвор от 7 години, сам отива в затвор. Това е, това е нашия Бог. Това е нашия Бог. Не се плашете и не се бойте от техните заплахи. Може да се дадат много случаи, нали, на после молитва, как Господ е благославял и е отговарял на молитви и изцелявал различни болести и страдания. Добре, имате думата, имате въпрос. Ако не, да се молиме и на доста дрепи, ще кажете и тия дрепи. Да се помолиме за коленете. Коленете заставите. Ама да отичат просто. Пол. Износени са вече. Износени са ставите и искаме ги смена с изпустени стави. Ще се помоля. Добре. И мен е едното коляно. Сега. Може да ви го вярвате, то си точно преди няколко дни беше Свети Мина. Да. Аз съм ви казвал, али, пътувах да с увисени крака от Париж до тук 30 до нощи. И като си дойдох, толкова ми беха талани, като бях от техник. Взимах там от заоплодняване, не знам, това не спадаха. И една нощ сънувах, разпадата ми, едно колегло е до стената, а другото е до прозорица. Аз лежа тук и сънувам, че ставам, а на другото легло един мъж с златни платуши и се усмихва и чувам глас: Свети Мина. И като се събудих сутринта, гледам си краката, няма още. Честно ли? И тогава попитах там една сестра: абе, коя е тая Света Мина, защото Мина мисля, че е жена. Тя казва: не е Света Мина, а Свети Мина. Вика: е там над радиото имаш негова икона от календар. Значи директорката на ДЗИ, сестра ми работеше в ДЗИ и тя ни покани там. И покани сестра ми, мен ми покани, да си поговорим за вярата, за Бога и ни подари по един календар. И на този календар имаше иконата на Свети Мина. То е минала и годината и аз съм включил отгоре на радиото и тя вика: ето го горе, това е Свети Мина. И онзи ден имах болки в раменете и в гърба и сутринта една светлина ме огрява отзад. И ставам, пускам радиото. Днес православната църква празнува, нали, празника на Свети Мина. Не знам защо Свети Мина е решил да ви помага. Може би бех в Египет, като се бех в Египет, се молих за Египет, за страната и там. Молих се за някои боли в Египет. Молех се за Господи освободи Египет от духа на Антихриста. И след тия молитви един ден излизам от хотела, слизам там на площада и гледам руснаците се събрали, играят казачок, танцуват с гармон, свират, викам, питам ги: какво става? Що случило? Пътуваме си. А нов съдат ни пъде, вика, от Египет. Ние се прибираме, вика, по домовете си. Те, войниците, доволни, че си се прибират по домовете си. И така Господ е чул молитвата ви, за да ги освободи и така да има мир между Египет и
защото аз бех настроен срещу египтяните поради войната, шестдневната война. Без да си давам сметка, Господ ме прати там в Египет, за да видя, че има повече християни в Египет, отколкото в България. Регистрирани 8 милиона, а сега брат Христо каза, че са 9 милиона. И така, дали са в Египет, дали са в Израел, дали са в Русия, дали са в Украина, наши брати и сестри, християни са наши брати и сестри. Искрена молба за молитва, за здраве на съпруга ми. Стоен. Стоян ли? И моите синове. Димитри, Борислав. Сърдечно ви благодаря от сестра Емилия. Моля се Бог да благослови Анастасия със здраве и послушание. Моля се Бог да даде здраве на майка ми Маргарита и да приведе в норма телесната и температура. След COVID тя е с повишена температура. Понижена температура между 3,4 и 3,5. Така беше и при мен. И при мен беше 3,4 и 3,5. Известно време, но след това се нормализира. Моля се Бог да разчупи проклятието в живота ни. Моля се за Божията милост за Никола и дъщеря му Екатерина. Да се молим и за Екатерина, тя не иска да дойде, ама какво да прави. Да се молим и от разстояние. Милост за Илияна и дъщерите и. Благодаря за всичко на Бога и на вас, сестра Галина. Кажи, сестра Гинка. Димитър и Божида. Аз благодаря на моя Бог. Бяхме изследвани в физическата. Не само това. Всички ти бяха в нормата. Само две, които са малко, може би, с няколко стопни, но вярвам, че Бог и от тях ще ме освободи. Благодаря за всичко. Добре. Иво, какво става с Иво? Мирково ли? Той нали не можеше да яде, не можеше, спеше по цял ден, но сега почна да яде. Даже няколко дена ходи и на работа с брат му. Нали? Иво, почна да яде, храни се, има така видимо подобрение. Видимо подобрение. Но, нали, молитвите, също една билка, да, му направя една билка, като семе от метла, той не е при толкова така, точно както трябва, но му пие. И да се продължим да се молим, казах му да дойде, той вика, днеска имам работа. Казах му, но като му говорих, нали, за тука, говоря за тука, за тази пръка, и той се съгласяваше, мълтеше се съгласяваше, и казваше, вика той, вика брат Петър, вика е спокоен и затова иде върху другите спокойствие. Той не го разбира. Подобрява. Подобрявам, като му говоря до тук и предполагам, че ще дойде. Предполагам, че ще дойде, но да се помолим. Аз съм му донесла чорапи едни. Чорапи да ще помолим за него. Съгласна да се молим, е слагах туш, отлагах и е тук. Носики. Добре. Продължаваме. Да продължаваме. Мирослав. Да. Мирослав е взимал антибиотик и има ефекти от него. А той заради болка? По кожата. И по някаква причина нещо е, са решили, че има възпаление, дали му антибиотик, той е много послушен. Така изпълнил антибиотика и почнали ефекти от него. По кожата, отопсии различни и сега да се помолим за това да Господ да неутрализира тия всички ефекти.
И за Розалия и Кристина също. Добре, това ще помоги. Значи аз от събота казах, нали, за там, че телефона много ми вреди след разговори с Петко, с сестра ми, с други. Ето тук цялата ви глава беше като изгорена. Цяла нощ не можах да спах. И затова казах на тех и на вас, казвам, който има да ми каже, да ми предаде нещо, на брат Патрико, на Димчо, на Панчо, на брат Христов, защото ми се обаждат хора, не за да ми кажат нуждата, и започват да ме учат какво да пие, какво да ям. И с часове, и часове телефона ме облъчи. И спрях всеки раз. Всеки раз. Ако има някакъв спешен случай, аз подлеждам. Нали? Два-три пъти ми потърсете, ще ви се обада. Защото не мога, аз усещам, 3-4-5 пъти съм предупреден от Бога и свърли телефон. И свърли телефона. За други хора може да не е опасен, за мен е опасен. Знаете, Мартин Димитров, правих операция, отпараха му тук главата, 6 часа операции и лекарите накрая са му казали, това ти е от телефона. Това ти е от телефона. За това, говорете по тия телефони, но по-малко. Не си разказвайте историите по телефоните. Вижте се там, срещнете се в едно кафене, говорете си цел след обед, но не по телефона. Ще видите, че рано или късно идват натоварване. И за това аз го изключих го и да ви се сърдете. Сашо ми е писал, 2-3 пъти ми е търсил, но не му отговарям, защото той едно и също ми говори, ние сме много добре. Аз го знам нуждата, нуждата е да се молим, че има повишен диабет. Захарта му е по-висок и моята добре на време, вчера е мерих и добре. Сега, неки път е 7-8, вчера 5, това 6. 6 и неко. И така, ще се молим и за Сашо, но не можем да говорим и с... Разберете ме. Защото от много места се обажда. Да се помолим и за Явор, Бог да и цари очите му, за Красимира, да я освободи Бог от алкохол и цигарите. Ще продължаваме за Красимира да се молим и за всички, които са вързани от цигарите и от алкохола. Добре. Кажи, брат. Да се помоля на Господ да донесе мир в семейството ми, защото баща ми тормози майка ми. Баба ми се занимава с магиосничество. Тя е 90 годишна баба, ма е страшно зло. Ама тая жена, да се помоли за тая дето се занимава с магиосничество. Ами за баща ми, защото той пак е под нейно въздействие. Тя майка ми повярва в Господа благодарение на мене последните години, понеже аз повярвах. Да я разкрия. И тя устоява, обаче той е като магиоса. Направо очите са му кристални, само слуша майка си. И тя прави кръмоли в цялото семейство. Скара се с племенницата ми, с сестра ми, с мен непрекъснато под въздействието на майка си. А майка му, баба ми, всъщност тя занимава с магии. Той баща ми е в една такава ситуация, в която знае ги тия неща, ама не иска да си ги признае, защото все пак не майка. Може, тя е вързана. Как се казва? Бабата се казва Савка. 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 Да. Савка. Като Шишкова. Като да. Савка Шишкова. И тя се сява смудва семейството на прекъсно. Това е година, много години. Но поне баща ми да се откъсна от това въздействие. Сега, чух нещо. Не знам дали е истина, но разкрилиха някои учители от Нови Искър, които се оказват, че са магиосници. Учители магиосници. И те пишат двойки на учениците. И след това ги посещават в домовете. И там в домовете се занимават с магиосниците. Благодариме на Бога, че ги разкриват. Трябва да продължиме всички магиотици в България да ги разкриват. Но страшно.
важното е, че това са учители. Това са учители. Правим сметка къде отиват. Къде отива България? И тя много кълне, непрекъснато, всяка приказка кълне, кълне, кълне. И нощно време по нощите се виждали хората как по селото ходи. И тя майка ми един ден я пита, къде си била нощеска по нощите в 3 часа? И това, което ти кажеш по нея, разкри. И тя избяга, защото я разкриха, че... Бог да я разкрие. Да, да я разкрие. Изобличени. И да се помолим за мене, ако може, поне не мога да спа последните години много сериозно. Имам проблем от доста време вече, не мога да спа. Ако може да... Добре, брат, ще помолим. И за всички други, които не могат да спа, да спъде и за мен се е почвало. Чувал съм това като съвет от Патрия Брайко и аз го давам като съвет, като не може да спи. Ставайте, взимайте Библията, почвате да четете една, две, три глави и ще ви се спи. Или почвате да се молите. Кажи, сестра, Кодиш. Да се помолим пак за сестра Имела. Много е отпаднала, много е немощна. Мариела. Много е за. Имела. Да. Сестра Райне, молим ви се за Венцислав. Да, да се помоля с вами Буска съм донесла. Да се помоля за детенцето от Перник, дето изчезнало, и за Мартин на Викия. А Мартин не е кръстен. Какво да правим? Не знам, Мартин, се страда се като се поправите кръстен. Какво да правим тия баптисти? Моля ви се, приятели сме с баща му, с майка му, от деца. Не от деца, ама те беха деца. Беха ученички. Майка му беше 8-9 клас и се забирахме на младежки събрания и аз съм ги, мен са ми викали по бачка да ме критикуват, защото аз предлагах младежи от евангелските църкви, от методистката, от 50-та, от баптистката, от православната, имаше Гошо православие и други. И ходехме на екскурзия, ходехме до Перник, ходехме на Витоша и ме викат канцеларът. Кой ти даде право ти да събираш, да викаш младежите там и да ги събираш? Ели, у нас си събирахме и се познавахме, обаче аз не съм знал, че те не са си кръстили децата. 30 годишни деца не ги кръщават. Ето това, което ви казвам. Това е информация, която може да я намерите в интернет. 1968 година Божия църква на събор във Враца, където са поканили всички епископи, старейшини от Божия църква, се взима решение да се отмени повторното кръщене и да се кръщават децата. Обаче са ги привикали след това държавна сигурност и им казали, не, повторно кръщене, повторно кръщене. Значи държавна сигурност има решение да не се кръщават деца, а след това им налага да кръщават повторно децата и хората. И затова покорили са се пастирите в Батистската църква да не се кръщават децата. А тия защо ще се покорявате вие на човеки? И оттам идват проблемите. И сега Мартин е отранен от Божието доволчане. Той при това, нали, е казал, че приема Буда за свой Господ и учител. И чака Нирвана да се слее с Божеството. Ще се слее там при ония язете на мрака. Казвай, дайте нещо. Сестра Ценка се обади вчера. Боримира и сестра Ценка, че има световъртеж и нещо на главата и става. А Ценка има световъртеж или Боримира? Ценка. Защото и Боримира нещо било болно. Да, ама и аз искам да кажа и за мене, че имам световъртежи, особено вечер. И през другото време, но вечер най-силно го усещам. Не се забърквай с еретици.
и ще ти се изчисти главата. Просто им чувство ами, даже, понякога, това че се юлее като че са на кораб. Като че на някакво кораб се намирам и пред мен се юлее. И че го е намерил някъде, аз съм го казал, някой съм го забравил. Всички жени, които са правили магии, телата им ще бъдат предадени на зли духа. На сатана. Всички жени, кажи го. Всички жени, които са правили магии на мъжете си, Господ предава, ще предаде телата им на сатана, за да се спасат душите. За да се спасат душите. И тия хора ще бъдат мъчени, за да се опомнят и да се покаят. Какво трябва да направят? Признават си греха, изповядват го, оставят го и се молят Бог да им прости. Господ ще им прости. Ние сме свидетели на хора, които като си признаха греховете, изневерявали на мъжете си или нещо друго правили, или правили маги, Господ ги изцели. Ама те трябва да го признават и да го оставят. Да разберат, защото тия духове ги държат вързани. Тия духове Господ ги предава на нечист дух и той ги бъде цял живот. Цял живот ще ги бъде. Защо? Защото това е мърсотия пред Бога. И пише там в Откровение. Мърсниците ще бъдат по огнен поезър. А кои са по-големи мърсници от това да се занимават тия пъти? За това Господ да се смири на Ценка, на Боремира, на Бойка. Върнаха ли се Марито и Бойка? Да, да, тука били. Тука били. Тука? Да, от неделя. А дали са се оправили там и тя очакваше Бойка да получи и терени там на Божи гроб? Ами дай, дай, Владо. Дай, да, да. Къде? Ето. И да се помолим Господ да опази България от война и кръвопролитие. Да опази Господ от война. Българския народ, който може да пости и да се моли за мир над България. Господ да опази България от война. Защо? Защото сме виновни. България произвежда оръжие, а не аз съм свидетел, аз съм бил в това казалък завода. И там, и каза, един началник на цех ми беше, ходихме за едни тръби, които се употребяват в този камбан. Имаше там реактор. За реактор. Да. Специални тръби, които са тръби за уръдие. И той ни каза, по това конвейер, конвейер, произвеждаме оръжие за Ирак, а по оня за Иран. В момента се водеше война между Иран и Ирак. По тоя пращаме оръжие за Ирак, а по оня за Иран. И тогава аз сънувах се, Господи, благослови България, как да ви благослови? Едно поле са жени облечени в черни дрехи, черните брати. Виждаш ли тия жени? Бащите им, мъжете им и синовете им са избити с българско оръжие. Са избити с българско оръжие. Не знам дали чухте, така аз не чух, може като слух, но казаха ми, че Путин е казал, че ще взриви Дунав мост. Ако през Дунав мост се изнася оръжие за Украина, ще взриви Дунав мост. И колко му е? Колко му е да прати един там да взриви мост? И да се молим, Господ да вразуми и нашите управи. Да вразуми управите. И да се молим и за мир в Украина. Мир да биват хора. И биват се хора. Защо? Кой да води вашите дълго държи? Тук в духа на това да живеем, както Господ казва, нали, в предната част на Исаия. Ти прочети да, цялата да, да. Глава. Изрежда какво трябва да прави човек всъщност да живее праведно. И все това казва, тогава твоята светлина ще се яви като зора и твоето изцеление скоро ще процъфти. Твоята правда ще тръгне пред тебе и славата Господня ще те придружава. Амин. Амин.
да живеем праведно и да се помолим и българския народ да се покае и съответно да се старае да живее праведно. Сега и още нещо искам да ви кажа, не знам дали прекратяваме, а 8 часа. Слушах при Българска християнска телевизия при Белек един проповедник, който уважава, който говори истини, но той каза, че трябва да се молиме от сърце, така е, а не с заучени молитви, не с обряди, не с церемонии и така нататък. Това е лъжа. Аз го обичам и го уважавам, но това е лъжа. Това не е така. Литургията е заучена молитва. Каква е литургията? Нали е заучена, записана молитва. И аз вярвам, че Бог слуша. Бог не слушал такива заучени молитви. Не е верно, Бог ги слуша. Бог слуша утрените във всички православни и католически църкви. Бог слуша вечерните служби. Бог слуша литургиите. Какво е литургията? Евхаристия, възпоменание за Христовите страдания, за проливането кръвта на Исус. Какво е да не ги слуша? Слуша само приказките на нали, нашите молитви. И нашите слуша. Ама ние молитви слуша, не може така да се говори. Ако те са от сърце, как няма да ги? Ако са от сърце, какво като е записан? Знаете ли каква молитва аз? Никога не съм почел тая молитва. Никога през живота си. Една сутрин се събуждам и устата ми говорят: Богородице, Дево, радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоето утроба, защото си родила Спасителя на моята, на нашите души. Това го изговориха устата ми, без да са никога не съм учетал. И дойдох тук и погледнах е там. Изведнъж Богородица Дева, а, ето й. Ето й. Защо Господ ми даде тая молитва? За да не вярвам на тия учители, които казват, Бог ни чува. Как да ни чува? Как да ни чува? Не ги вярвайте тия. Само техните молитви. Само. Чуете ли само, да значите, това е лъжа. Нема само. Бог е навсякъде. Бог обича всеки човек. Знаете, той е случай в Ленинград и тогава, не, тогава Петербург е било на времето, там на едно островче. Ели ставали много чудеса. Ели старци се молили за болни. Отиват болните от най-различни болести и те се молят. В името на отец цели Святия Дух, тая молитва изчезна. И сега отива владиката и ги учи как да се молят. Не така, ще се молите така, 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 така. И те се казали, добре, добре, записали си молитвите, ще се молят според както владиката ги учи. И се качва владиката на корабчето и си тръгва. И по едно време хората викат, яла вижте какво става. И какво става? Двамата старци тичат по водата отгоре. Какво бе? Бе, забравихме молитвата. Абе, карайте как знаете. Що мога да ходите по водата, карайте как знаете. Така че не дейте мъчи хората. Тия молитви Господ не ги чува. И как може Господ да не чува молитвата на литургията? Извинайте, че го казвам, но трябва да се казва тия. Дали народа казва за покойниците или добро или нищо. Дали, понеже е покойник, сънувам сън. Вземи биографията на свети Иван Кронштадтски. И я занеси на Вазил Вангел Куб в Балтийската църква. И му кажи, Господ ти заповядва да четеш биографията на този човек, и да се сравняваш с него. И го попитай, той знае ли какво значи думата литургия? И аз отивам. Отивам в Батистската църква, сядам, седя, беше сутринта,
И брат Васко покойния почва да проповядва и казва: тая сутрин имахме гости от Англия, но тия гости, вместо да останат тук на нашето богослужение, отидаха в Александър Невски да слушат литургия. Брате и сестри, може ли новороден човек да слуша литургия? Там ли му е мястото на новородения човек в Александър Невски? Вие разбирате ли, че Господ знае какво мисли той, какво ще говори? Да. И свършва службата. Аз си чаках всички хора да излезнат. Той остана сам и му каза: брат Васко, моите уважения, но сърнувах сън. Господ ми казва: вземи биографията на Иоанн Щатски и зареси Васил Ангелов. И му кажи: Господ ти заповядва да четеш биографията на този човек и да се сравняваш с него. И му обясни какво значи литургия. И аз ми питам: ти знаеш ли какво значи литургия? Оте да знам какво значи литургия. Там нещо православите се занимават. Той не знае, обаче е против това. Той не знае какво е, ама е против литургията. И в това време Николай Неделчев: Васко, тук хората нещо питат за теб. Викам: Неделчев, в момента лъжиш. И той се изчерви и се изпари. А брат Васко така ме погледна, той моя раз беше, обаче така се повдигна, но гледам цък. Те те води някакъв дух, но не знае източника. Васко, ще разбереш източника. И го попитах: брат Васко, колко сме сега в салон? Двама. Не е верно. Трима сме. Има още един. И когато застанеш пред него и е бял престол, той ще ви извика мен и ще каже: Петре, ела тук. Ти каза ли му на Васил да чете биографията на свети Иоанн Кръстец? Казах му, Господи. Обясни ли му какво значи? Обясних му, Господи. Следващите въпроси ще бъдат към теб. Ще вземеш ли книгата? Вземал книгата и я дал, там живееха Фития, семейство Апостолови, минал по край тех и оставил Фития и не я прочел. Но какво става? Само след няколко дни Васил Вангелков катастрофира. Ама страшна катастрофа. Месеци или години наред ходи с патерици и с басури. И след това имаше общо събрание на евангелските църкви в Конгрешанската църква и той говореше на авона. И ние с Димчо влизам и той млъкна. Като ми видя, че влизам, замълча. Разбрале, че ме води някакъв дух, но е разбрали какъв е духът. Абе, кой ти бие през устата да се занимаваш с литургията и да ги хулиш хората, без да знаеш какво? Може ли новороден човек да ходи в православна църква? А каква е тая православна църква? Абе, Кирил и Методий, ами отец Паисий, ми светите седмочисленици, ми всички, какви са тия, ми светите, тия светии, които сме оцелели като нация, като България, да я има България, иначе не беше да има. Ама те традициите, обичаите на учените молитви нямат сила. Кой ти каза, че не имат сила? Кой ти каза, че не имат сила? Зависи тук от сърцето, как излиза тая молитва. Как излиза? Нема нужда от много специални молитви. Ето казвам ви, с лелята на брат Димчо. Ние не се молихме. Само казвам, отричаш ли се от партията? Отричаш, отричаш се от тези грехове. Отричаш и нападна благодатни сила. По-миналата седмица ли бехме? Същата история пели. Отричаш ли се, отричаш. Това прави ли? Прави, това прави. Прави. Хвърляхте ли иконите? Изхвърляхте ли иконите? Изхвърляхте. И го питам сина: ако снимка на майка ти дойде пастира, 50-ти пастир, и ти каже:
зареси и снимките на майката и фърли в туалетата, ще я хвърлиш и той никой не върна. Е, а защо хвърляш иконите на Света Богородица и Исус? Защо ви хвърлят? Ама пастирите казаха. Ама те казват, ама те дават ли си сметка какво учат хората. Казвам го тук, в църквата, брат Томи, обиколих си селата там около Ерихерин. Маса хора са болни, защото са минали такива учители и са им казали, иконите ги забирате и ги пърнете във вашата туалет. И тия жени са болни и пищат. И пищат. Какво е това? Кощунство. Кощунство с образа на Господ Исус Христос. Как ще вземеш този образ и ще го занесеш да го пърнеш? Как си го побира ума? Ама това са идоли. Никакви идоли. Идоли са тия пастири, които са ви казали да вършите тия неща, които са решили, решава Божия църква. Запомнете го. 1968 година да се забрани повторното кръщаване на хората и да се кръщават деца. Събор от всички епископи от цяла България. Във Враца е станал този събор. И няколко години след това почва повторното кръщаване. Защо? Защо така са наредили от държавна сигурност? Не е политика. За тази жена, където идва тук тая еретичката да говори против иконите. Иконите, да. И сега пак беше в съботата в Първа евангелска, пак... Моля ви се, пресичайте я и направи, казвате, показвайте врата. Бойки, чули? Чули? Тя е твоята приятел. Ама тя е довела, помолила е да дойде. Ами аз съм молила, защото... Сега искам да ти кажа нещо. Тя беше болна от рак, нали? На дебелка човек. Знаеш ли какво иска сега дявол от мен? От мене иска аз да се разкая за това, че съм се молил за нея и рака ще се върне. И той я бута нея да идва тук и да ми говори против иконите. И имало откровение от Бога. Никак лъже. Лъже, никакво откровение не има от Бога. На мене Господ ми е казал, аз съм бил на небето. И Господ Исус ми е казал, ти имаш много хубави картини. Кои са моите картини? Тия. Това са моите картини. Влизали сте в моя дом. Ти си влизал, но имам и други картини. А, имам една картина от Шишкин ми беше ръж. Една нива с ръж. Понеже, нали, нивата е символ на света, трябва да се жене. Това е картина и друго всичко е икони. Всичко. И сега Господ каза за мен, че имам хубави картини, тя и да има откровение, че тук това са идоли. Какви идоли са това? Идоли на Васил Левски, на свети Георги Софийски, на българските свети. Те идоли ли са тия наши български? Стояли са твърди, умрели са и са дали живота си за тая вяра. Но да угодиме на чужденците, така се предупредя. Това искат дявола от мен. Аз да кажа, разкайвам се, че се молих за нея. И тогава ще разбера какво ще се случи. Тогава тя ще разбера. Брат Петри, тя е неправилно научена, искам да кажа. И не само тя. Ми тази квартирантката, която живее у нас, също е против иконите. Кой? Ми Людмила, която съм е пуснала у нас, ми казва да ги махна. Ами Иван, който идва да ми помага. Какво се чуди, защото ти се вие свети глава? Кой Иван? Да, да. Аз това се чуда. Да. И той ще да не се чуди. И те масово не учат така на Брагилски. И тя била против икони. Ама Ивала ли е при нас? Еми, преди години казва, че идвала. При тебе още докато се били... А кой Иван той е, който идва? Кой Иван? Еми един Иван Димитров, който от време на време... Той и тук е идвал този Иван. Да ми помага. От къде е той? От един Берлин, откъде е той? Да, дето работи в болница. Къде работи? Сега работи в раковата болница. Защо? В санитарен. Едно момче, спомняш ли си? Абе, не помня. Те масово, те така проповядват в Евангелие. Тя е такова. Не, не може тук
Бог да идва да го говори, да си го говори в текстата. И понеже е масово и Бойка се съгласява. За, ти ги обвиняваш. Дали се обяснява, сколко ти се обяснява, как са нещата? Те не са малумни, не са малки деца. Нали, това се говори толкова пъти. Едно и също. Едно и също. И защо продължаваш пак ти да говориш, ама те са така научени? Ти не, те са така, те са под прахотия. Ти викаш, мен ли се вият свет, ма не свет, тялото четите се вият всичко, разбираш ли? Планомерно идва да говори. Това не е глупости тук. Е по-умишлено тук. Да, Мария е по-умишлено. И лъжи, тук е там седеш. Имам откровение от Бога, могаш ли да го кажеш? Откровението, че това са идоли и че ние трябва да... Да махнем и той. Никакво е кровене. Аз като ги да лъжеш и те ви... Еми да, така мисъл ми вина. А, мисъл ти вина. А откровени. Това дето го казваш за дявола, тя като излизаше там, почна да обяснява. Аз съм... Въобще не е ставало дума какво е боледувал. Аз не знам. Тя почна да обяснява. Аз съм добре. Аз така... Ти си добре, ама като си добре, за това ли... Подбужда е дявола. За това ли ти цели Господа да тръгнеш по църквите и да говориш глупости? Тя не го разбира правилно. Тя е за това. Това е ерес, която е осъдена. Тая ерес е осъдена. И хората, които я проповядват, са под проклятие. И се нарича иконоборческа ерес. Хора, които цял живот се занимават и се борят против иконите. Какво ще се бориш против иконите? Знаете ли каква икона има в Третаковската галерия? Иконата е голема колкото цялата тая стена. Цялата стена. Целите църкви са против. И там е нарисуван Йоан Кръстител. Аз съм ходил два пъти там. Пощадцът е нарочно ти е при тази икона. Винаги е падал с народ пред цялата тази икона. И там руснаци гледаха убити в като тоя Байло. Дядо Добри. Дядо Добри. Такива станци се кръстат пред цялата тази картина. И той екскурзовода ни вика, нещо му казва да се отмести там. Що ме, и пак си се кръсти, и пак се моли. Хората стоят пред тази картина. Там е нарисувал. Мисля, че 20 или 40 години е рисувал художника. 40 години е рисувал тази икона. И толкова ясно, нека си напоена с далечината, се вижда Йоан Кръстител и казвал така, с едната ръка казва така, с другата сочи Исус. Далечината се вижда, че идва Исус, но се чувства, че той не е от този свят. А фарисеите са се изтърчили пред Йоан Кръстител, все едно им говори. И този екскурзовода повтаря думите на Евангелие. Всеки ден, всеки Божи ден, 10, 20, 50 пъти пред тази икона се проповядва Евангелие. Йоан Кръстител е посочил към фарисеите. Рожди хитини, кой ми подсказа да бегате от идещия в няб? Ето! Секирата е при корена на дърветата и всяко дърво, което не дава това плод, ще бъде отсечен, а с другата ръка се обръща към народите. Ето Божия тайни, с който носи греховете на света. Нарисувани са там всичките апостоли, които преди това са били апостоли, а са били ученици на Йоан, между които има, казва, един, обърнете внимание, един, който е приел позата на прекален светец, той така е казал. Знаете ли кой е това? Юда. И ние казахме, Юда и Скирус. И те познахме. А другите така ли се смеят, другите, естествено, е, това идол е. Идол е. Тия хора, дето са отишли там, да не ви да се кланят на картина, картино, иконо, картино. И цариме. Чували сте някои православен да кажа, икона и цариме. Да се обръщат, като погледеш към Исус ти се, мисълта ти се свързва с Него. Погледеш към друг, мисълта ти се свързва с Него. Какви икони? Да блъкне и вече да не се мерка тук, нито там, защото че е твърден. И ще й се върне болестта и тогава ще пищи и ще види дали ония пастири ще й помогнат. Колко пастирите помогнаха на Виктор Вирчев, толкова и на нея си помогнаха. Не дей смотри, че брат Петре, има и
милост. Аз тя каза за съботното събрание, понеже се чухме сутринта още да отидеме на предно събрание, нали, тя ходи и в друга църква, там при Вениамин Несторов. Тя каза, че ще отиде там и ми казвам, а след обед казва съм на кино. И аз си казвам, защо си слагаш кино, докато имаме църква Ниела? По-добре на църквата, на нашата църква. Аз я поканих. И се молих, да дойде. И тя казва, повече няма да стъпа, те ме гонат като такова там. Как ще ме гонат мене? Една жена, вика и двама бабаити срещу мене. Заради такива, като тебе, повече, че шена трябва да спираш. Припират. Кажи, че да се радва, че шамарен изяде тогава. Ами да, тя каза, искаха да ме бият. Ами не се искали, защото ако бяха поискали, друго щеше да. Тя не идва там, за да се смири, да иска да се моли. Тя идва да учителства. На жената е забрана, не за нас да говори в църквата. И после... А? Да прочете едно правило за иконите. А, прочети. Слушайте. Всички детински пасти, бесни глуми и лъжливи съчинения против предчестните икони трябва да се предават на цареградската епископия, за да се пазят при другите еретически книги. А в случай, че се окаже някой да скрива такива книги, ако епископ, презвитър или дякон да бъде низвергнат от чин, а ако е мирянин, да бъде отлъчен от църквата. Трябва да бъде отлъчен от църквата. Разбрали? Разбрали какво е решението? На Вселенски събор. И ти си натам, тръгна. С нея. Не ме какво да я водиш. Сега, да се молим, нали, за всички българи. Дали брат Христо намерил и стих там, второ Тимотея. Той за началниците, това. Да. За всички българи. И сега откриват ти учители, че са магиосници и че пишат такива малки бележки на това и че правят магии на родителите им. И ние да се молим за тия магиосници, Бог да ги благослови. Носят литература, като ходят в домовете, носят литература да обучават учениците на магиосници. На магиосници. Носят литература нарочно да и родителите се съгласяват. И ние да се молим за тия магиотници, Бог да ги благослови. Да ги изрине, да ги разкрие. Всички магиотници България да бъдат разкрити. Добре, да се изправим и да се молим. Господи, помогни ни и упази ни в чистотата и в пълнотата на Твоето Евангелие, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, да се държиме за чистото Христово Слово. Амин. Господи, помилвай и за човеци, които са предложени тук. Първо те молим за брат Мирослав. Ето, нахранили са го с някакви лекарства, целият се е изринал. Явно е, че тия лекарства са отрови за неговото тяло. Ние те молим да се измениш над него и да го възстановиш напълно. Амин. Да му простиш греховете. Амин. Да го очистиш от всяка наследствена обремененост. Амин. Да разрушиш всяко магиотничество. Амин. Молим те сега за брат дявол. Изцери очите му, Господи. Амин. Помилвай го и изцери очите му. Амин. Иво за Красимира, сили дай да остави циганите алкохола. Господи, благодаря ти, че на мене преди толкова години, може ми 50 години, ми даде силито да хвърля циганите и сега ми е толкова добре, че не ме интересуват никакво бе. Сега се молим, Господи, за сестра Полина, докосни се до нея. И цели краката й, Амин. И цели колената й. Амин. Господи, молим те, ти си сътворил по страшен и чуден начин човешкото тяло. Съвършена машина, която да работи и да носи нашия дух и нашата душа.
Моля те, ти можеш и да ремонтираш тия машини, тия тела, каквото и да има в живота на сестра Поли. Моля те да и прости всеки грах, неправда и беззаконие. Ако има наследствена обремененост, покри всичко с Твоята кръв, Господи. Твоята сила да мине от Тебето на главата и до пръстите на краката и колената да бъдат изцелени. Костите и ставите и да бъдат изцелени. Помилва я и цари я и благословия, Господи. Молим те за този наш брат. Ето там. Неговите родини се занимават с магиосничество. Ние се молиме баба му, майката на майка му да я докараш до покаяние. И си мощен и силен да я разкриеш. Молиме сега в България да разкриваш всички магиосници. Всички заклинатели. Амин. Разкривайки, изобличавайки Господи и направи всичките им клетви и заклинания нищожни. Моля те, Господи, ето, ти казваш и изпратиш. Може да помолиш от отца дали да изпрати 12 легиона ангели. Ние те молим да изпратиш един легион ангели на България. Амин. И да поразява всяка магиосническа група. Амин. Да разрушава всяка клетва. Амин. Всяко заклинание. Амин. До когото и да било. Амин. Да се покаят магиосниците, както се покаяха в Ефес. Амин. Да изгорят книгите си. Амин. Слава да бъде името ти. Молим те, Господи, да покажеш мило към съпруга Стоян, на сестра Емилия и синовете Димитър и Борислав. Моля ти да ги докоснеш, да ги благословиш, да ги изцелиш и да се прослави името ти в техния живот. Молим те, Господи, сега за здравето и целението и послушанието на Анастасия. Господи, ето, лекарите не искаха тя да се роди. Ние благодариме на нейния баща Никола, който заповяда да се роди каквато и да е. И тя се роди здрава и читава. Тя те молим да я пази здрава, защото лукавие срещу нея натъргнал. Ние те молим да я бронираш и да я опазиш. Молим те също така да убилваш Маргарита и да я приведеш в нормална температура след като е прекарала коронавирус. Температурата е между 3-4-35 градуса. Да се затопли организма, да се работи нормално. Моля те, помагай Господи, ръководи и цари тази жена. Молим те за Никола, съпруга на сестра Галина и неговата дъщеря Екатерина, която има психични отклонения. Господи, доведи я при себе си. Привлечи я към себе си, напиши на небето името на Екатерина и доведи я до спасително покаяние. Амин. Мило също така за Илияна и да сияй. Благодарим ти, Господи, че ще чуеш молитвите ни и ще изпълниш желанието на сестра Галина. Амин. Ей, дай съвършено здраве и съвършен мир. Господи, молим те за всичките тия люди, които много пъти сме ги предлагали. Сега те молим за Алтън, който е в болница в много тежко състояние. Развържи го и освободи го. За Християн, наркоман, за Надежда, която също е в болница, сестра Надежда, Господи. Помилвай я, благослови я и цари я. Милост за Виолета, Господи, племеницата на брат Иван, помилвай я, срещни я, намери я, където и да е. Молим ти също така
за ножчето има проблем на ребра, лявата ръка малко оплашена, изтърпа и лявата ръка и болки в гърба. И прочела нещо в интернет, че това става, когато е преди инфаркт. Моля те да изцелиш ръката и да не изтърпа лявата ръка и махни болката от лявата и плешка. Било също така за Петя Петрана от Стара Загора. И се рикър нашия Истос, но освободи от светова тежа. Молим ти за Костя, братът на София, който е също в окаяно състояние. Развържи го и цели го, помилвай го. Милост за майката на брат Кънчо, чупила си е тазобедрена кост, Господи, тя е над 70 години. Не, над 80, ако ми се лъжа. Помилвай я и цели я. Благодаря ти за моята сестра, че вчера е слезнала от магазина. Е, слава Богу. Господи, моля ти и цели крака и на нея. Амин. Молим те за Манол от Вакарел. Мири се над него и над неговата съпруга. Молим те за Цветовир и Снежана. Подарим те те. Молим те за всички тия хора, които много пъти сме ги предлагали пред теб и ти ги знаеш, Господи. Мили се за тях. Милост за Ценка, която също има световъртеж. Милост за Боремира. Спаси ги и цели ги. И сега те моля и за моя противник, който аз не го мразя. Аз му желая доброто. Полковник Владимиро, подари му покаяние. Амин. Мили се на целия му дом. Амин. Подари покаяние на съпругата му, на дъщеря му, на сина му, на зет му, на снаха му. Подари спасителна покаяние и спаси целия му дом. Амин. Господи, помилвай и спаси Иванка от Гърция. Амин. Ето тя настоява отново да дойде в България. Но брат Ради е получил откровение никога повече да не идва в България. Тя продължава да ме кълне. Но това не е тя. И аз те моля, Господи, той демон, който я кара да ме кълне, да бъде измъкнат от Иванка. Да бъде развързан и освободен от този демон. Амин. А не изцели очите и изцели, моля те, и стомаха, и защото има болки в очите и в стомаха. Милост за брат Иван, Господи, от Герман. Има запушване на артерията, сънна артерия, каква е от едната, от лявата страна. Състоянието му е сериозно според медицината, но ти си мощен и силен да протухаш артерията и той да живее. Милост и за брат Иван от Брамор. Почисти дома му, Господи. Ето той изповяда пред мене, че всички тия книги ще ги изпърли от дома си. Но ние сме свидетели с брат Типчо, как много хора обещават и след като отидем и след няколко месеци книгите си стоят. Затова те моля, ако дявола го е залепил за тия книги, моля те, отлепи го оттам. Отлепи го и освободи го тия демони и бесове, които са вилнери. Чрез права бабите му, чрез права бабите на Чичо му, на родините му там. Молете всички следни заклинания против този дом да бъдат сринати и унищожени. Всяко магиосничество да бъде изкоренено от дома, от къщата на Иван. Милост, Господи, за всички нас и сега те молим и души святи. Дойди между нас с Твоя огън, със Твоята сила. Нека силата на Святия Дух да премине от темето на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни. Всяка болест и всяка немощ да напуснат телата ни. В името на Исус. Алилуя! Алилуя! Господи, изтирявай премахва и главоболия. Изтирявай очи. Изтирявай наяво. Изтири очите на това момиченце. Кристина, 4 диоптра късоблетко. И на още едно, да слепите деца. Не помня името, с 7 диоптра
Като и цели тия дечи са Господи, изцели очистите. Изцелявай уши. Изцели ушите на здравка. И на лили. Изцели ушите. Моля ти, Мойко, от ясно ухо, Господи, да си след това време е запушено тялото ми страна гори. Отстоя. Поради моето непокорство ти толкова ясно ми заповяда и свърли телефона. Прости ми, ти бех непослушен и цари и дястото ми ухо. Амин. Слава да бъде с Слава. Трябва и хранопроводи, трябва и трахеи, трябва и бели друге, трябва и стомаси, черва, макреаси. И цирявай пъбрици, цирявай черни дробове, цирявай злъчки, цирявай кости, стави, събожилия, мозкови, цирявай премахвай, унищожавай, Господи, стоморни образования, кожни образования, моля те, и цирявай диабет, моля те, растаж от горна оряховица, нормализирай, кръвната захар в кръвта му и цели му от диабета. Здрави всички други, които имат проблеми, сестра Мария с диабет. Нормализирай кръвната захар и други, които има между нас. Нормализирай кръвната захар. Слава да бъде нивито ти. Молим и тия, които имат психични, душевни отклонения. Чието душички са болни, Господи, и чери душите. Развържи ги, освободи ги, цели ги, прости ги на свобода. Защото когато ти освободиш, той е наистина свободен, Господи. Сега те молим всички заедно с молитвата, с която Твоя Син, Отче, Святи и Праведни, и научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, Твоето си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата във веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нашите човеците и заради нашето спасение слез от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда и му се покланяме и му славиме на равно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците, търга на свята, Съборенска и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин.
дрехите. Да, ще помогна за дрехите. Господи, издигам тези дрехи, които символизират телата на болните. Моля те да очистиш телата, душите и духовете на тия болни. Да им придадеш вяра. Да осветиш и да очистиш тези дрехи. Моля те, Господи, да ги осветиш и когато бъдат поставени върху телата на болни. В името на Отца и Сина и Светия Дух заповядваме всички болести, зли и нечисти духове. Напуснете телата й, напуснете душите й, напуснете духовете й, напуснете домовете й. Отивайте там, където Бог е приел място за вас. Заменяме ви с дух на сила, любов, здраве и целение в Исусовите ради. Амин. За Мирослав чувам непослушание. Непослушание за Мирослав. Еми, той се е лута, боли го, взимала и тия. Така, за Поли. Не бой се, само вярвай. За магиосниците и вражарите и всякакви други такива заклинатели, значи виждам оръдия. Така наредени оръдия и от тях по едни войни. И кърмата на отпуска. Ще има наказание. За Анастасия. Кацна една бяла птица, само че не е гълъб. Нещо по-голямо. Просто си кацна, летеш и кацна. Чайка, бъде. Не е чайка. Не мога да кажа това. Има най-различни, така че не искам да казвам. За изцеление от различни болести, за дрехите. Значи започнаха да свирят фанфари. Това ще ги погледна. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух. Да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. По целия свят. Амин. Сега и до века. Амин.